Ехо! Момичета, кукичета, здравейте! За тези, които ме виждат за първи път, аз съм Меглена Димитрова. И тук на моята страница си говорим за здраве, за красота, за хубави емоции, за интересни неща. Най-вече как да сме здрави, хубави, млади и енергични. Така че, ако останете с мен, тази вечер специално ще си поговорим пак за мода. Днес си купих някои неща и исках да ви ги покажа, понеже зимата идва, може да ви е интересно. Добър вечер, здравейте! Може да ми дадете знак, че ме гледате, че ви харесва това, което виждате, или пък не ви харесва, не знам кой какъвто знак иска да ми даде, но така поздравете ме, да стане един хубав диалог. Ехо, здравейте! Вижте какъв хубав цвят, много харесвам. Oh, hello! Autumn is here, точно така. Вече е autumn. Вижте какъв хубав цвят, аз обичам такива гланчета. И между другото е хубаво, като се съчетае с нещо друго и това отгоре като гланц е невероятно. Но днес ходих на шопинг с моята дъщеря. Ани, здравей! Така, сега по едно оранжево сърчице всички, моля, или по едно листенце оранжево, защото е в тон с моята рокля, с моето червило. И днес ходих на шопинг с Лея, защото тя искаше да си купи някои неща. Купихме дънки, обаче купихме и едни два чифта интересни обувки, обаче майка и тя си купи някакви неща. Сега ще ви покажа, не някакви, аз си купих едно-две неща. Сега ще ви покажа. Между другото, днес така получих едно интересно... България топло ли е, Нина? Той тук беше хубаво времето, но просто аз така се подготвям за зимата. Това е рокля Роси, сега ще ви я покажа. Жана, здравей! Браво! Тази вечер сме на оранжеви сърчица. Много ще съм ви благодарна, ако ми изпращате цена. Здрасти, цена, как си? И ако ми изпращате оранжеви сърчица, ако шернете това видео, и сега ще ви покажа моята оранжева рокля. Много ми харесва цвета. Нека да си направя само тук коктейла. Моя любим коктейл. Beauty идва от красота. Не е така? Да. Beauty идва от красота, а красотата идва от излъчването, от хубавата кожа, от всичко. Станал голям студ. Ти си приготвил куприн. Така, beauty идва от красота, от кожа, от жена. И ето, сега, тук вижте колко хубава жена има нарисувана, с едни изящни форми, като нашите. Да. И всъщност това е колаген. Нали? Колаген, който, разбира се, не е само за лицето. Юлиана, здравей! Юлиана, не съм ти чула съобщението, сега ще го чуя. Сега, тази вечер ще си поговорим малко за дрехи. Иванка, здравей! Как е? Франция. Ето, разбъркам си моето бюти. Това е едно от най-хубавите бютита. Между другото, тук нашия екип подготвя един много хубав вебинар. Първо ще бъде с доктора Лайков на 1 ноември и малко по-късно може би ще го направим с част от нашия екип. Ето, днес е една от тях. Ще видим, може би Иванка, можете да поговориш, ще видим кой ще поговори. И ще си поговорим за менопаузата. Това е много интересна тема, се оказва, защото получавам много съобщения от видеята, които пускам. Да. На здраве, ето, аз съм в една такава чаша. Бих си я украсила с нещо друго. Отгоре, но нямам плоча.
Между другото, тук красавици да ставаме все повече и повече. Събира се голям и хубав екип. Ето сега вече мога да ви покажа своята рокля. Отзад е шопинга. Нали? Да. Ана, здравей! Миша, здравей! Гледам как да сложа камерата. Да ви е по-удобно. Ако има нови момичета, можете да се обадите тук, не се притеснявайте. И ето... Виждали сте? Може ли нещо за хора преди 40 плюс? Разбира се, ти на колко си? Какво имаш? Какво искаш преди 40? Какво искаш? Вебинар? Информация? Какво искаш? Нина, ти на колко си? Сигурно си на 23. Какво ще кажете? И съм ги сложила, сега ще ги облека с... Ти си на 33, добре. Имате нужда, разбира се. Значи тези, които са на 33, трябва да слушат също за менопаузата. И сега, сложила съм си тия обувки. Просто исках да ви покажа с колко неща може да се съчетае една обикновена оранжева рокля. Например, сега, ето, може да си едно е така. Вижте колко е интересно. Какво ще кажете? Само ще трябва да направя още една дупка. Да. Какво ще кажете? Нали съвсем обикновена рокля, която може да се съчетае с ето. Нали виждате обувките? Това са моите любими зелени обувки. Сигурно са на 120 години, но нали? Много ми хареса тази рокля и с едно кожено якенце. Да. Аз съм си приготвила едно друго якенце. Сега ще го покажа. Аз съм си приготвила. Ето, само че не с тези обувки, разбира се. Това е имитация на Прада. Не е Прада. Разбира се, но... Сега ще ви сложа едни обувки с това. Момент. Аз обичам кубинки. Аз обичам кубинки и примерно тая рокля с такова яке, може и с кожено. Чакай, имам и кожен май. Нали? Аз, например, така ще я нося сигурно. Да. И има едно кожено яке, я да им да ще стане. Ето това, например. Вижте с това какво е готино. Вижте. И с това е хубава, нали? Така. Това е яко. Какво ще кажете така? Харесва ли ви? Come to me. Да. Нали? Супер! Come to me.
Я да им поемам друго. Ето. И такова яке. Да. Благодаря. И с това става бомба джакет. Това аз съм го носила, между другото. Много ми беше удобно. Елена, благодаря. Благодаря. Да. И така. Да. Да. То ми е много, много старо. Много старо. Колко да е старо. Ще ви покажа, купих си една блуза от същия магазин. Не бяха много скъпи нещата, между другото. Сега ще ви покажа, имам някакво друго яко тук. Ама то е малко. Това е имитация на то плейн, как се казваше. Обаче няма да стане с това. Иначе с такова ще е готино. На Филип Плейн имитация е това. Но не е тясно. Здрасти. Това е тясно. Не става. Аз не съм си сложила и... Не ти харесва. Добре. Сега. Добре, с това. Да, а това? С кубинките ми хареса много. Сега ще сложа, да, ново е. Сега ще сложа една нова, не нова, ами едни други обувки. Айде на здраве с бюти и тези, които искат да започнат пълна промяна. Сега е момента. Между другото, аз много добре си водя новите момичета, около 20 момичета, които започнаха сега промяната и много се радвам, че така много бързо, вече не знам, втора-трета седмица са някои и много бързо настъпват промените, много бързо тялото влиза в баланс, за да може да си купуват такива рокли. Аз да ви кажа, откакто свалих килограми и влязах, прибрах се по-скоро, те не са много килограми. Вече мога да си купувам такива тесни броши, не съм сложила стен, извинявайте. Мога да си купувам такива тесни рокли, знаете, постоянно ви показвам. Да. Така, сега ще сложим други обувки. Я да видим. Сега ще ви покажа едни, които няма да ги обувам никога, но съм си ги взела и които сигурно ще се оттрепя, но просто ще ви ги покажа, защото са много интересни. Те бяха актуални. Да. Ами да, обаче въпросът е като си на 50 да ходиш с такива, Антоанета, а не като е млад човек, може да свали много лесно килограми, може да е във форма, има мускулатура, нали, стегнате, обаче като си на 50, нали, малко е трудничко. Тук събираме много килограми. Между другото, на този вебинар, който ще е съвсем скоро, ще говорим как да премахнем тези мазнини, които са тук в тази област на корема.
Нали, много е трудно. Аз онази вечер излязах. Твоята възраст, да. Онзи ден бях в едно заведение, където имаше много богати жени, но дойде една група, която бяха сигурно с над 53 години, сигурно. Бяха, поне така изглеждаха, не са може да са били по-млади. Но, какво беше общото между всички жени? Освен, че бяха богаташки, благодаря ти, Нина. При всичките беше промяната на стойката и всички имаха по едно малко коремче тук отпред. Нали? Което е много лесно може да се премахне, много лесно може да се подобри стойката, нали? Не е необходимо. Това е едно естествено изкривяване, едно естествено изкривяване на тялото и човек с малко усилия, нали, може да си го изправи и да изглежда да не изглежда на 55, нали? Изглежда на 49, например. Така че е много важно, нали, наистина не случайно говорим тук за Тони, здравей! Не случайно говорим за хранене и как да се храни, защото това е много, много важно за нашето здраве и за нашето цялостно състояние и начина, по който изглеждаме. Не случайно каня момичетата на детокс, нали? Но такъв детокс, който не се гладува и който всъщност ти подобрява метаболизма и ти подобрява цялостното здраве. Нали? Тези жени, които са в менопауза, тези, които не са в менопауза, също могат да го правят. Нина. Колкото по-рано човек започне, толкова по-добре. Данка, благодаря ти. Да се изглеждаш красиви и модерни. Да. Така че, ако искате, благодаря, ако искате да изглеждате и да се чувствате добре на 50, на 40, на 30, просто трябва съвсем малки нещица. Биляна, днеска съм си мислила за тебе, чакървам, че тебе няма никаква. И си знаех, че тази вечер, когато се включа с дрехите, ти ще се включиш. Аз, момичета, имам шесто чувство, имам интуиция, не знам какво се казва, но я имам. И ето, това е доказателството, Биляна, че аз го имам. Честно ти казвам, отдеве си помислих. Викам, сега ще се включа. Билянка не се е включвала отдавна. Да. И сега като... защото си спомням, че правихме коментари за някакви дрехи наскоро с тебе. Или ти коментираше, не знам какво беше точно. И викам, сега тази вечер ще се включи Билянка. И ето, ти се включи! Онзи ден с Неси си говорихме, че да няма. Усещам ви аз, момичета. Така че който не е започнал детокса, да почва пълна промяна с мене. Да, и аз те обичам. Това е положението. Ето сега, Стоклан, какво ще кажете? Сега аз се подготвям. Просто го видях. Между другото, аз вече съм на този принцип. Когато видя нещо и го харесвам, просто го купувам. А не когато му дойде времето. Не, като ми хареса, го взимам. Ако не ми харесва, не го взимам. Да. Така че, да, за да може, аз ще ви кажа, като правите този детокс, да, имаме готовчество, да. Мога да кажа на тези жени, които искат да махнат коремчето тук, как да го направят. Така че, да, просто се свържете с мен или се запишете. Да, нали? Секси е. И нищо, и защо да не сме секси и на 120, нали така? Не обичам коментарите от рода на да си остаряваме естествено. Колко естествено да остаряваме? Не искам естествено да остарявам, искам неестествено да остарявам. Какво лошо има в това, когато си малко на повече години, да изглеждаш добре, стилно и елегантно? Какво лошо има в това? Нали? Да си купиш хубава дреха и да ти отива и с удоволствие да я носиш, да се кефиш на себе си. Не е ли така?
Така че, момичета, грижете се за себе си. Да не ви интересува кой какво казал. Устарявайте с нищо лошо няма в бръчките ми. Хубаво, ти си стой с бръчки. Като искаш, деца казва, стой си ти с бръчки, аз не искам. Искам малки бръчки. Искам мъничко бръчки, не големи бръчки. Между другото съм си поръчал сега един друг уред, който идва от Канада и ще ви го покажа. С него ще правят масажи на лицето. Така. Много ясно, разбира се. Така че, какво ще кажете за тия обуща? Видяхте ли ги сега? Видяхте ли ги или не ги видяхте? Какво ще кажете, ще се оттрепа някъде едвам? Едвам. Не генетика. Той е генетика, обаче ние генетиката може да я променим. Ние може да я променим. Така че не се притеснявайте. Всичко подлежи на промяна. Аз само с те ми казах. Едно тяло може да се промени за цялостно за 7 години. Разбира се, нашите клетки се възстановяват, се регенерират на всеки 3 месеца. Меги, благодаря. Имах такива около 2006, да, вижте. Обаче не мога, веднъж мисля, че съм излизала с тях, не мога вече да изляза, защото ще се отрепя, така че тялото, леле Янко, яко, тялото, човешкото тяло, цялото тяло, всичките органи цялостно могат да се променят, да се регенерират за 7 години. Нали? Изключваме някои органи, но цялостно 7 години. Тоест, ако сега започнете да променяте нещо в себе си, ако сега започнете да променяте нещо в себе си, след 7 години ще бъдете чисто нова. Кожата ви ще е хубава, органите ще са здрави, излъчването ще е различно, енергията ви ще е различна. Така че замислете се, момичета. Да. И така. Тия обувки съм ги сложила просто за да ви ги покажа, защото не че ще изляза с тази ропля с тия обувки, но ги видях, попаднаха ми и затова ги сложих. Така, сега слагаме друг цвят. Ето. Ето ви още едни обувки. Да. От всичко най-много ми харесва с тях. Да. Добре. Сега толкова. Просто го сложих, защото е готино така, нали? Обаче не мога да го закопчая. Той явно е бил така да го носиме. Виж, е така. Аз така не мога да нося тази рокля. Това беше актуално преди 120 години. А сега така няма как, трябва някакси да измисля тук капсички. Но вижте, нали е готино така? Нали? Да. Браво. Той ми е надут корема. Да. Това е положението. С тия готино. Нали? Това е хубаво. Сега ще сложа едни такива подобни, само че черни. Да видим кош кажи ти.
Ко да си пием? Хайде, пикаме ли си? Да, добре. Здраве! Много се кефя, че си взех тази рокля. Между другото, тази марка не съм я виждала. Не знам. Просто влязахме в един... Nobody's Child се казва. Ничие дете се казва тази марка. И в Carnaby Street, тези, които са в Лондон, знаят Carnaby. Carnaby Street, там има много магазинчета и бяхме всъщност там. Сега ще ви покажа Лея какви обувки си взе. При тебе време за гален, пък аз ще си направя антиоксиданти, защото днес имаше голяма блъсканица, а при мен така, аз не обичам блъсканицата, много стресиращо. За тези, които не знаят, вчера бях на концерт на Диана Рос. Тя е на 79 години. Като копинки, да, аз вече ги сложих деца и ти пропусна това с копинките. Диана Рос е на 79 години и танцуваше, забавляваше се, пееше. Представете си, хора, на 80 години да правите концерт с много хора. Беше невероятно, много хубаво, зареждащо. Стоп! In the name of love. Да. Стоп! Как беше? Да, ето и Лилито и тя. И Лилито на високи топчета. Тази беше с едни шармантни тоалети, с едни големи, знаете, ходи с едни пера, мера, работи, лъскави там. Половината публика, аз също бях с много лъскаво сако. Половината публика беше с лъщящи неща. Беше много хубаво. Запознах се с нови хора. Една моя приятелка от България. Дойде, тя ми каза и за концерта, нали, се видях с нея, с нейни приятели. Така че оказва се, че ще има друг концерт на Soul to Soul. Аз няма да бъда тук и няма да мога да отида, но който е в Англия, може да отиде. Нека да си напълня сега. Сега ще ви покажа още обувки. Още обуща. Стойте! Просто искам да си направя моите антиоксиданти. Сега вече зима и така се зареждам яко. Лятото ги пия, за да имам хубав тен, а пък зимата също, за да предпазва от слънцето. Между другото, от синята светлина на компютъра също могат да предпазват антиоксидантите. Знаете колко много състарява и защо произвежда свободни радикали от тези, които работят на компютъра. Сте наясно с положението. Така че антиоксиданти нагъвайте. Мадона има концерт и всички са... Да. Ами да. Всички звезди са в Лондон. Докато стане моя... Ще сложа малко Active Ice с вкусна... Въпреки че аз ще си лягам днес. Знаете ли какво ми се случи днес? Напоследък ставах много рано, към 2:30, 3, нещо такова. И тази сутрин се събуждам с 6:30. И започнах да си медитиркам. Нещо, почнах да си мисля някакви хубави неща. И съм заспала. И се забудих в 9:30. Представете си. Много готино. Много хубаво. Сега, аз не знаех преди, но тук днес разбрах, или днес онзи ден, разбрах, че всъщност в държавите, където е по-влажно, както е в Лондон, например, в Англия, човек се наспива малко по-трудно. Например, там, където е по-сух въздуха, можеш да се наспиш по-бързичко, примерно за 4-5 часа, докато в държави като тази ти е необходимо повече време. Аз затова обикновено се чувствам изморена, като ставам. Нали, сутрин, ако не съм се наспала по-хубаво, просто усещаме тази влага и някакси е по-тежко тук. Не знам при вас как го чувствате, но
но не ми е от най-любимите климат, искам да кажа. Ай, сега ще сложиме. Вие пиете ли, яде ли да какви антиоксиданти пиете? Пиете ли? Пийте някакви. Ако не са от нашите, пийте каквито обичате. Сега идвам. Сега не мога да ги... Не мога да ги сваля. Сега ще сложа тези. Да видим дали ще се получи тях. Не съм махнала това. Вътре е пълно с... Вижте тия. Успокоих ме сега да си спи към 8-9, да. И мрачно и по-късно си успиваме, да. Ами да, спокойно, няма нужда да ставаш рано-рано. Какво ще кажете за това? Сега не мога да го обуя, защото тук съм си сложила, съм ги напълнила с материал. Добре, Тони. Не мога да ги обуя сега. Тия не мога да ги се обуя. Добре, искам да си сложа ето тези. Айде. Просто да имам някакви обувки. Сега ще ви покажа и другата блуза. Кои са най-добре? Бутушите. Топло ми стана. Топло ми стана. И така, сега ще ви покажа блузата, която си взех. Аминокиселините ти помогнаха. Да, между другото, аз също пия аминокиселини и който иска също може да включи в режима на хранене. Ето. Ето ги аминокиселините и са много, много, много хубави. Да. Мен също с кубинките ме кефи. С избутушите ме кефи в зависимост от повода. И с шапката, забравихме шапката, бе, хора. Да. Вижте ли, какви обувки си взе. Ваня, аз съм зодия Скорпион и с асцендент Козирог и с луна в Стрелец. Това е. Кой тук е Астро? Има ли Астро? Какво ще кажете за тези? За тези, които сега се включват момичета и момчета, казвам се Меглена Димитрова и съм консултант по хранене и по... модерно. Тя се ги купи. Реши, че иска тези обувки и тези и още едни. Тук си говорим за здраве, за красота, за мода, за всичко свързано с хубав живот и с това, което жените ни интересува. Нали? Здраве, любов, семейство, приятели, пътуване и всичко друго. Харесват ли ви? Хареса си ги детето и си ги взехме. Тези още едни изехни като кубинки. Това са на Кампър. Това са на Кампър, не са мои, на Лея, на моята дъщеря. Искаше такива. И сега ще ви покажа. Аз ще завръста тази шапка. Нина Козирог, супер! И сега ще ви покажа и другите. Асцендент Рак и Луна в Рак.
Амарати е готин да си рак, между другото. Готино. Сега ще ви покажа другите обувки, които Лея си взе. И тези на Кампър. И тези си взе детето. Каза, че й харесват. Какво ще кажете? Меки, аз обичам меки. Ваня, ти си стрелец. Стрелците са много готини. Между другото, защото обичат да пътуват. Свободолюбиви са. Значи ти, Ваня, скоро имаш рожден ден, нали? Днес и утре ли ти е рождения ден? Сега ли да пеем или утре? Дали ти дадах един подарък за рождения ден? И аз се похвали бързо. Много са яки, нали? Да, стрелците са умни. Между другото, Лея, искам да ви кажа, е също Скорпион. И тя има луна в Стрелец. Нали? Забравих какъв е асцендента, не е Козирог за всеки случай. Силвия, здравей! Много красива снимка. За Телеца, какво ще кажеш? Ще замълча, Елена, защото мъжът ми е Стрелец, но искам да ти кажа, че... не Стрелец, ми Телец. Искам да ти кажа, че те са много лоялни приятели. Много лоялни приятели, поне това, което съм забелязала. Моята племенница също е Стрелец. Не Стрелец, ами Телец. И е невероятна, много е, също е умна, много е дейна, инициативна, нали, говорим за жените. Просто имам още също съм музикални, не знам, Елена, ти как си, но поне аз тези телци, които познават, са много музикални. Да. Така че телците са готини, с хубави впечатления съм от телците. Мама е Стрелец, много обича да пътува, нали? Моята най-добра приятелка е Телец и е невероятно лоялна. Да, това съм го забелязала при телците, нали, имайки предвид моя съпруг и моята племенница и още други телци познавам. Аз се разбирам с телците, така че сега това червило е на Hourglass. Hourglass се казва. Хубави хора сме ние. Ти ли си Телец? И много е приятно. Хубаво, че си го взех. Харесва ми. Момичета и момчета, тези от вас, които искат да влязат в форма, да не се притесняват, да се свържат с мен, аз ще им дам много точни насоки. Аз се водя като гуруто в отслабването. Гуру, така се казвам. Така се водя. Гуру във влизане в форма по-скоро. Не в отслабването, а влизане в хубава форма. То включва и отслабване. Най-вече е важно здравето. Да сме добре. Нали, Нинче? Ти ги разбираш най-много нещата. Неси от сега ли да почне да пее или утре да пее? Айде, утре ще празнуваме твой рожден ден. Боже, утре... Какво е? 16 на 16 ли си? Моя малък син е Телец и определено със силен и надлив характер, но дава нищо да му се каже, иска да доминира във всеки момент. Понякога са така, понякога... моят татко е Телец също. Така че той сега така ще доминира, после може зависи какъв партньор си намери. Ако си намери по-доминиращ партньор, няма как да доминира. До сега подаръците, които днес ти е получила, са парфюм на Джо Малон и бижута на Ван Клиф. Благодаря на всички. Браво! На 24 седи стават 3 месеца и съм минус 11 кг. Аз съм над 30. Ти си над 30 годишна. Да.
Браво! Значи този режим работи за всички. Особено пък тези над 30, защото при тях метаболизъм е най-труден. И при нас метаболизъм е най-труден и най-трудно се случват нещата. Скорпион съм и аз, Деси, с асцендент Телец, уникални. Да, с асцендент Телец това е невероятно, Деси, защото телците и скорпионите са в една ос и по принцип са противоположни. Много интересно, много имаш ти интересна зодия. Браво! Здравей, Силви, как си? Днес ли да изпея? Добре. Са в малки... Най-хубавите подаръци са в малките кутийки, точно така. Добре. Хайде сега, подготвяме се да изпеем една хубава песен по случай рождения ден на Меси Гогова, която чийто рожден ден ще бъде утре. Така. Така. Като Мерлин Монро ли да изпея или като аз си, като мене си? Как да изпея? Не си. Че не виждам. Като говорителка по телевизията. Да. Така. Като Сашка Васева не мога. Като Мерлин. Добре. И само само тази песен ми е. Между другото, аз гледах едно интервю с Сашка Васева онзи ден. Ми беше много хубаво и смислено. Жената е изгубила зрението си, но духа й все още е на ниво, пее и е невероятна. All the best, Неси. Така, почвам. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nessie. Happy birthday to you. Hip, hooray! Hip, hip, hooray! Неси, всички ти изпращат цветя и рози, така че, честит рожден ден, много ми е топло с тая шапка. Много топло. Как беше? Хубаво ли беше? Добре. Така, радвам се, момичета, момчета, че ви е харесало това, което изпълних. Жега ми стана. На здраве, знаеш, че не си. Да. Супер. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Тарам. Искам да мога да свира на някакъв инструмент. На някакъв инструмент искам да мога да свира. И от същата фирма си взех и този пуловер, който върху панталонче 160 човека чуха, благодаря, моля. И ръкопляскайте и поздрави. Хора, взимайте участие. Аз сега тук трябва да имам най-малко 167 коментара. Гуру, астролог, артист, бивши консултант. Да, наистина е така. Много таланти. И предприемач. То Господ давал и се е спрял и казал, тая девойка, тук на нея ще дам най-много. Защото слуша. Защото е слушала за това. Това е положението. Аз съм на мнение, Силви, че всички хора имат талант. Просто трябва да го открият. И то няколко таланта, защото това ни е нашата сила, нали? Ние така трябва да се... така трябва да оцеляваме с талантите, които имаме. Така че
Да, всеки има някакъв талант, някакви таланти, просто трябва да ги открие и да ги използва. Да, не случайно съм шеф of the entertainment. Точно така. Да, танцува ми се, обаче нещо няма музика, другия телефон не работи, другия телефон не работи, но много ми се танцува. И така. Искаме. Тази песен ще бъде за нашия колектив, за нашата групичка. Между другото, днеска търнах 31 000 последователи, което не е зле. Добре. Благодаря ви, момичета, че ви има и че сте тук при мен и че изобщо се случват нещата. Ще се чуем по телевизията, разбира се. Аз се вземам сериозно с тази задачка. Само Слав, ти писа ли му на Слав? Аз да те питам тебе. Писа ли му? Кой иска да дойде на нашия вебинар за менопаузата? Кой? Я да ви, иска ли някой? Пишете вебинар, за да знам какво да направя. Какво стана с TikTok? Нищо не съм направила още с TikTok. Ще трябва да обявя. Някой ми пише. Днес ми изпрати снимка да ги видя. Какво? Не разбрах. Сега, бързо, който иска да слуша на тема скрити симптоми, как да се справим с перименопауза, менопауза, от 33 нагоре приемам да кажат вебинар. Сега, във вторник, by the way, с една сладурка, Светлето, Пантин от Франция, ще си поговорим за много интересни неща за ограничаващите вярвания. Аз трябва да го пусна като обява. За ограничаващите вярвания, за имиджа на жената. И ви очаквам тук на моята страница да задавате въпроси, да коментирате, да казвате какво ви вълнува. Така че във вторник ще бъде вебинара. Много интересно. Тя така е ерудирана личност. Ние веднъж правихме с нея и ще ви очаквам. Не знам дали ще ви е интересно, но просто съм ви подготвила такава тема за вас. Нищо не продавам, просто ви информирам. Това е положението. Това е. Да, Жана, здравей. Да. Така че, надявам се да сте тук, да поканите хора, да станем повече от 200. Айде да удариме 300 следващия път. 300 човека да ударим. Да. Ами да. Светлето е толкова сладка, много е готина и много интуитивна. И така. Такива теми са интересни, да. Какво изпуснах? Къде ходиш ти? Изпусна темата за ограничаващите вярвания. Ще си говорим с една млада дама, Светла Пантин се казва, не знам дали го произнасям правилно, във Франция живее и е консултант по имиджа, женския имидж, но не как изглеждаш, а как се възприемаш, как те възприемат. Това е. И ще си говорим за ограничаващите вярвания. Тя ще ни разкаже за неща от нейната практика, от разговори с клиенти и така. В тази посока ще си говорим. Така че надявам се да ви е интересно да поканите хора и така. И така. Трябва да търся още интересни неща. Това е подкаст. Нали така се правят подкастовете, като се канят разни хора. Да. И така. А тези от вас, които искат да влязат във форма, могат да ми се обадят. Това вече го продавам, нали? Това вече го продавам.
Това ми е умението, това ми е таланта, продавам си таланта. Добре, изпрати ми подкаста. Супер, супер, супер. Да, лека вечер, Силвия. Така че, това, което продавам е програма как да си във форма. Но не е много скъпа, защото по-скъпо от здравето няма. По-скъпо от това да се чувстваш във форма няма. Така че, момичета, да не ви пука. Добре. Хайде, лека вечер. Аз също ви оставям. Ще да фърля роклята, че ми стана топло. И така. Някой да търси актриса. Търси си работа. Но то всеки вебинар трябва да е платен. И ми трябва, не трябва, ще го плащаме, какво направим. Ще го платим. Да. Лека, лека, лека. Хайде. Разбира се, че ще е платен, защото това е информация, която ние сме събирали цял живот, както се казва. За това енергия, това е енергия. Нали? Чрез парите ти изразяваш своята благодарност за информацията, която получаваш. Това е. Тоест това на човекът му подарят нещо и не го оценява. Anyway, хайде, лека вечер. Благодаря, че бяхте с мен, че бяхме всички заедно и къде е батко. Чао! Да. Права си, не си. Лека.